Уважаема госпожо вице-президент на Република България, уважаеми господин министър, уважаеми народни представители, уважаеми господин председател на Общински съвет Родопи, уважаеми кметове на общини, уважаеми господин бригаден генерал, уважаеми кметове на населени места, уважаеми общински съветници, уважаеми офицери, сержанти и войници, жители и гости на Първенец, брати и сестри, българи, днес заставаме рамо до рамо тук, на този исторически площад, площад Съединение в Първенец, за да отбележим и почетем 140 години от деня, в който България извика с най-мощния си глас, така че да бъде чута и от великите сили. Ще бъдем един народ. Ще бъдем една държава. Ето защо днес е празник на българския дух. Днес е ден на завет. Заветът на героите от Съединението, който сме длъжни да отстояваме. Преди онези далечни септемврийски дни на 1885 година, земята ни беше разкъсана от чужди решения. Съдбата ни решавана в чужди столици. Но кръвта на Ботев, на Левски и на всички знайни и незнайни герои продължаваше да гори в вените на България. Ето защо именно тук, в полите на Родопите, в тогавашното Дерменделе, историята пое нов завой. Първенец стана люлка на една велика съдбовна решимост. Тук беше изкован триумфа на най-великото общонародно, най-великото общобългарско дело – Съединението на княжество България и Източна Румелия. Тук, в хана на Томака Цигра, в продължение на 2 месеца постоянно заседава Българския таен централен революционен комитет. И именно тук Захари Стоянов, Иван Андонов, Иван Стоянович, капитан Коста Паница и Димитър Ризов вземат съдбоносното решение България да бъде единна. Заседанието е проведено на 25 и 26 юли 1885 година. Първоначалната дата на Съединението е определена за 15 септември, но бурните събития в Пловдив и околността правят така, че Съединението се осъществява на 6 септември. От Първенец тръгна искрата. Искрата, която запали Пловдив. Искрата, която обхвана цялата страна. Искрата, която превърна страхливите в смели, колебливите в решителни, разделените в единни. Съединението не беше подарък, то беше дело на народа, на селените, които зарязаха нивите, за да хванат оръжието, на даскалите, които учиха не само на букви, но и на свобода. Съединението се случи, да. Но днес нашата битка е друга. Няма вече чужди войски в земите ни, но има опасни врагове в душите ни. Безразличие, недоверие, разделение. Те не идват с оръжие, а с мълчание. Те не рушат къщи, а сърца. Те не горят села, а мечти.
Говорим за съединение, а откриваме все по-голяма липса на единство. Но защо? Защо това се случва точно с нас? Защо живеем в най-прекрасната страна на света, а в народа е натрупана огромна болка, неизказана, тлееща като жерава? Защо децата ни заминават за чужбина и повече не се връщат? Защо старите ни родители стоят сами в опустелите дворове? И защо в земята, която е хранила поколения българи, се чуват все повече тишината и ехото от миналото, отколкото смехът на бъдещето? Защо хората не живеят с радост, не живеят с надежда, не живеят с мечти, а само и единствено как да оцелеят сами? Ще се примирим ли с това? Не. Не трябва да се примиряваме. Не трябва да затваряме очи пред страданието. Не трябва да затваряме очи пред разделението. Не трябва да затваряме очи пред намаляващата духовна сила. И ако преди 140 години победихме с оръжие, днес трябва да победим само с едно. С силата да бъдем заедно. С волята да кажем ние преди аз. С коража да вярваме един в друг и с решимостта да пазим България, така както пазим собствения си дом. Съединението не е минало. То е живо. То е тук. Съединението е днес. Съединението сме ние. И ако бъдем заедно, България ще бъде силна. Днес е ден на гордост. Ден на признателност. Ден на обет. Ден, в който се вричаме да пазим заветите на съединението, да бъдем единни, да бъдем достойни наследници на нашите герои, да пазим честта и свободата на България, да следваме националния идеал, да помним уроците на историята и да ги предадем на децата си, с обич към родината, с уважение към корените и с вяра в бъдещето, защото ние сме кръв от кръвта и дух от духа на един древен, безстрашен и мъдър народ. Да живее първенец, първият дом на съединението. Да живее съединението, силата, която ни прави народ. Да живее България, свободна и единна през вековете. Поклон, дълбок поклон пред героите и техните завети. Уважаема госпожо вицепредседател,